Здравейте, твичери! Ето, че пристигнахме на водоема. Тук сме с... Здравейте! Ето го и Васко. И се приготвяме за щуки. Търсиме митичната щука, която яде по 30-40 сантиметрови риби. Дали ще успеем да я хванем? Това е много спорно, защото скоро водоема има характеристика, че като изгрее слънцето, тогава почват да кълват рибите и затова не бързахме този път да изпуснем сутрешното кълване. И един пич каза, че 0,80 флуорокарбон му е прерязвала. Някаква митична штука. А както знаете, има ли митични създания, ние сме там. Дали е било под НДК, както може да видите в някои от клиповете, дали е било чудовището в Дружба или някакви други такива истории, ние сме там. Помежду другото, пръснете още един лайк в самото начало да ни донесете късмет и да хванем някоя штука. Не съм забравил това, което съм ви обещал, че ще търсим голямата стъпка, хора. Даже говорих с човека, който го е виждал, взех му интервю. Дай се. Говориме с човека, който твърди, че е видял голямата стъпка. Гледам, елени минали, диви прасета са пръзвалили. И в един момент виждаме едни странни следи, които помисля са мечешки отначало, защото мечката прилича. Човек обаче продължа. Ще е така. Да. Аз почвам да си вирам, той ми отговаря отдолу. Аз да. Доста интересно интервю, помежду другото. Така че, ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото ще отидем и там. Ще залагаме капани, ще говорим с местните хора и ще обсъдим наистина каква е вероятността това нещо да съществува и никой да не го е видял и някой го везе да не го е отстрелял до сега в цял свят. И после връщаш през копчето. Точно така. И опъваш и затягаш. Става за секунди и е мега лесно. Времето е доста мрачно, стига да напече, ще използвам една много интересна примамка. Е тая патица. Сега ви обясня за патицата, защото тия примамки принципно са много успешни, много колеги се оплакват. Имам 10 атаки на тях, но нито една извадена риба, защото това са примамки предимно за бас. Баса стиска и не пуска. И за змиеглави съответно. Докато щуката стиска, усеща и тя захапва и се откача. Виждате куките как са направени леко надолу скосени. Единият вариант е леко да ги изправите, но това пак не ви гарантира по никакъв начин. Преди години бях правил такова видео, как да си монтирате тройка на гърба, но тогава пробивате самото пате, пак се закачва, ето хората са го измисли. Вижте, ето тази кука. Ето това е гениалното решение и както виждате на FTX най-голямото рибарско изложение спечелила първо място за мека примамка. Монтират тези две ушета, ето тук и ето. И това вече ви нулира празните кълванета, имате 100% успеваемост. Сега ще го тестваме, ако напече слънцето и рибите излезе да плуват отгоре. Отиваме да ви покажем спота, на който ще ловим. И първият пайк е реализиран. Как ме удари, помислих си, че е голяма штука. Изтрескаме на дед флотчето. И след това се атакува, зверски ме атакува и пак го оцели. Все пак е някакъв старт за деня. Браво, Мише. Чакай на ме дърпи. Кой че? В този момент как ме дърпи. Ще те глътна. Ще направиш. Загубихме го детфолчето. Нещо ме преряза, но не беше риба, но все едно като стъкло хора беше. Сега ще чуя едно сдънк. А, тие са титаниеви. Важно е без хъщеризони, без бутуши. Променили са го. Станало е още по-джунглисто. Пълно с малки рибки, хора, виждате. Тия коридори, ето ги как скачат. Тук се затъва, хора, изобщо. Ако затънете, не е опасно. Излиза ни, а, пълно затънах, почти до. Трябва да намерим къде са рибите и да ги провокираме. Няма така такти зрелищни да може да се види къде въртят рибите, да правят някакъв режи, да излизат махурчета. Това нещо го няма и просто трябва да ги търсим точно къде лежат, на кое място и да ги оцелим и да оцелим специфичната примамка, която да ги провокирам. Ха се, хора, активизирах се. Е, там скочи нещо голямо. Плаших малките рибета и щуките се активизирах. Минаха два огромни кръга. Штука. Имам и шока.
Да, добре, благодаря. И ми се обадете, защото съм навън и не съм на компютър. Добре. А, да, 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 да. А, значи ходи на Viber. Да. Добре. Добре, чао. Хора, не е истина. Ковнах една штука с мишката. Веднага атакува пуха. Явно тук си клепат пухчета. Ето хубаво, доста хубаво штуче. Сега се штракнем. Това е много интересна ефтина джаджа. Popper Walker. Сега ще го тестваме дали работи. Малко ми е груб такъв за него, но все пак не искам да ми изяждат още едно примамче. Лети като куршум и стига там, дето другите не стигат. Въпросът е да има атаки. Добре играе, дори и да има буклуци, но хубаво е да няма буклуци. Сега ще метна между еония два острова. Спирам го преди да падне. Хубаво го штука. Оп, хвана го штуката. Яко се втена попърчето, хора. Ай. Заби се, отпуши се. Първия път го тръгна, не го уцели. И втория път го прасна. Уникално, уникално. Това попърче е някъде 15-16 лева. Popper Walkerче. Много готино. Как го е зашила наистина просто. Първо не го уцели, след това втори път натресе го и на паузата, като направих по-продължителна пауза, за да включа камерата, го натресе. Яко! Яко! Много готино се получи, хора, с това Popper Walkerче. Чайте да го штракна. Това е един от най-атрактивните риболови. Смятам да продължа да ловя на тази примамка. Странно е, че съм с 0.40 повод. Титания е в повод и въпреки това не му се разваля играта и хваща. Което значи, че ако сте с подходяща към за него, ще играе много по-добре. Я да видим там между клечките. Може би има риба. 2-3 тласъка с върха. После някой път по-резко, просто да раздразните рибата, след това паузират. Но от това място извадихме две риби, едва ли ще излезе трета. Малко смених мястото. Да видим от тази страна, дали ще го. Момчета, първи каст и костура не издържа. Изяде флот. Така, айде бегай. Ето, пърч. Ето и първата по-прилична штукичка. На, разбира се, на Dead Float. Ето го момичето. Оп, човече ще се прибия. Да, и скъса. Скъса точно до... Чак. Не. Е, това не се случва често. Рибата избяга заедно с Dead Float. Жестоко, тъпо от мене. Слагам Dead Float-а. Ще пробвам в това блатце. Да видим дали няма да излезе някоя штука тук. Не, прекалено много буклуци има. А, нещо ги оплаши. Не знам дали е било риба или съм бил аз. Аз ще се пробвам да видим. О, да, риба е било. Нещо голямо разцепи водата. Хора обаче ги изплаши от там и се мушна тук. Явно укритието му е тук. По-скоро ще стане отвътре навънка. Рибите стоят в брега. Мисля, 3 или 4 костура. Един и едно, едно щукле се откачи малко. И това направо така, така ме е яд, брато. Е, тук е извадих. С касалите? Държа е така. А къде е кепа? Е, в колата си го успех. Па, що не си го донес от тук? Хубаво ли беше? Ми е такова парче беше. Е, на Dead Float-то. На Dead Float-то и го видях Dead Float-то как си отплува, разбираш се тук. Човек, ако искаш ти дам малък Dead Float. Ми дай ми някаква чубавка, като ти е също. Ети един и аз си оставам за мен един. Откъде okay, знам, че ще е такава пагуба на Dead Float. Дай ми ключа, братле, защото се изнервих максимално. Сменям войцата. След третото късане, хора, се изнервих и излег Black Savage. Има някакви зверски такива коренища на папури и в момента, в който забиете в тях, няма как да изкорените цялото коренище и съответно къст. Скъсах три примамки и това е чашата преля. Взех тежката категория. Да видим сега какво ще се случи. Тъкмо ще съм презапасен, ако удари някаква хубава риба. Сега влизаме тук в
тотално в джунглата и отиваме да видим дали няма издрънчи някоя хубава риба, като приключваме с дребните примамки. Правим впечатление, че костурчетата са доста активни на повърхността, но в момента те са забранени. Василий ги хваща тях, защото явно мята по-малки примамки, или може би и на дедфолта ги е ловил и той. Хубава риба на дедфолт лайма, хора. Много хубаво щуче. Може би най-хубавото до момента. Да, най-хубавото до момента щуче. Его е. Оха! Само не изплювай. Да, е, тая е хубава. Тая килограмка и нагоре. Тая е хубава риба. Ева ларка. С първото фоли не мятах и с първото мятане на лаймчето. О, бичеста е добра. Тая е хубава риба. Как се е ковнала, братлета, на косъм. Хубава риба на лаймисимото. А накрая хванахме четела штука. Може би около 60 см. Килограми 200 и 300. Сега ще я премерим, само да извадим deadfall от тата. Изгубих си някъде клещите, хора. Това, което го правя в момента, е доста рисково. Но няма друг начин. Рибата е 60 см. Хубаво рибе. И да се надяваме тая да не е най-голямата. Ако не сте се абонирали за канала, го направете веднага. Иначе не хванете нито една штука при живота си. Лайк! Лично на мен това ми беше първият тест на deadfall с цвят лайм. И останах очарован. Мятах фолине, воблери, въртелешки, мишки. Помежду другото и на мишката хванах една нелоша риба, но си я скъсах. На волкърчета и с първото мятане на лайма и заковат за това, което е създаден. Ако искате да видите как го създаваме с японците тази приманка, може да я видите тук. Все още не е налична на сайта, я няма никъде налична, но сме я поръчали в момента, в който я направят японците, ще я качем на Twitch Fishing. Специално за България, правено в Япония, това го няма никъде, никой бранд не го е правил до сега. Супер! Ще им изпратя да видя какъв е резултат. Айде, продължаваме натам. Трябва да сме много тихи, въпреки че рибите са според мен леко наплашени, урат някакви машини и заравят, дано не заровят нашата дупка, защото това наистина е едно райско штукарско място, поне за мен е мой тип плитичко, такива места просто ги обожавам, предпочитам ги пред някакви огромни язовири и тем подобни работи. Ай! Виждате, дори с въдица, това е Black Savage 2060, примамката е 8 грама и постига завидна дистанция, дори и ако е метната с въдица 8 грама. Просто този воблер е проектиран за далечно замятане. Гледайте сега къде ще го метна с неподходяща акция за тази примамка. Ако може да проследите, отиде на поне може би 30 метра, което е брутално за такава примамка. Ще се опитам да си спася мишката. Василий май вади нещо. Да, Василий вади риба. Не, вади водорасли. Се опитам да си извадя примамката. Не знам доколко ще е успешно. Трябва да отида до там, а тинята е до тук. Ще остава и телефона и отивам. Пожелайте ми успех. Въкното ми е слабо, но при това е ми една и при малката. Тинята е до тука, хора. Паднах на колена и вижте докъде е мокрото. Още е толкова ми останаха сантиметри да прелея. Да, скъсало се е на възела, точно къде трябва да скъса. Въкното си е изключително здраво, но едва му го носи това нещо. Няма как. Дари, не, ако бях с грубия така, може би ще я изправя тройката. Или да скъсам папура, но с този никакъв шанс. Това е 10 кг, да беше забито в земята. Добре, една закачка по-малко и една спасена примамка. Връщаме се в играта и един повод Титаниев. Не знам вие дали ги виждате. Ето ги стойностите на барометъра. Тук има едно рязко покачване на налягането. Точно в периода, когато кълвеше. Виждате го рязкото покачване на стрелката, точно в периода, по който кълвее, който се повиши.
Със сигурност има нещо общо с активността на рибите, защото точно на това повишаване аз имах 2-3 щуклета, Василий, и хванах и тази риба. И сега продължава да го поддържа. Слънцето вече изгря. Надявам се да ги напече, да се активизират отгоре. Пишете долу в коментарите дали ви е интересно да пробваме с байткастинг такъм и с байткастинг макара. Въпреки че аз съм със смесени чувства, пробвал съм няколко пъти. Не е моето. Предпочитам си класическата руска школа. Много е яко, хора, освен птичките, нищо друго не се чува. За първи път ги тествам тия блесни с волфрамово топче. Цвят лайм на Savage Gear. Се опитам да се кача на един от малките островчета, да не е затъна. Току-що имах брутално подгонване на риба, хора, и то на хубава риба. Да видим дали ще иска да повтори. Само чукна блесната два пъти. Я да видим бе там. Току-що ми удари на смаштел, ама не знам какво беше. Майко стурче скочи, хора. И то сигурно беше колко смаштел е тук, сега ще видим дали ще повтори. Натам дед ми удари тая голямата. Уха! Видяхте ли го това? Това беше хубаво. Смаштела определено ги раздвижва. Ще ходя близо от брега, защото пропадам. Ало? Нека се наблизо ли ще бе? Не брат, нагазих вътре в гьо. С гъщеризона реших да ги пробвам отвътре. Тука на твоето място. А, то ключовете са ти при мене ли бе? Да. Добре, айде, айде излизам. Същи. Ти с това ли ги ловиш? Да. Е, ти добре го водиш бе. Ена е той, аз ена е той, фанах голямата. Не там. Нека е към голяма, 60 см я мерих. То тук максимум са толкова повече. Да, толкова са големите, нали? Но има и по-големи, ама наряд по това. Да, мен една един път ми изяде. Стигнах до островчето, хора. Успях да преджапам гьола без да се удавя. Не трябваше да го казвам. Тук е... Има някакви дупки, не е съвсем безопасно. До някъде е твърдо и се пропада, ама изведнъж става лошо. Ковнах едно бебенце за чао, хора. Ей го на бебещак за изпроводяк. Видя го как налетя 2-3 пъти на блесната. Избяга. Костур, бебе костурец на четворка блесна, добре ли? Днешния риболов приключи. Няма смисъл повече да упорстваме, а и е време да си ходим. Все пак и аз като повечето от вас съм уикенд лориер и ходя веднъж два пъти седмицата за по половин ден. Стана обяд, едно щукле дребно само хванах, не си заслужава повече да упорстваме, няма абсолютно никаква активност. Търси ги е там в клоните, търси ги... Оп, е тука нещо оплаши. Просто са излезнали в обедна почивка рибите и няма как изобщо да хванем каквото и да било. Ще бъде нещо измъчено и то ще бъде нещо малко, което не си заслужава. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да счупите subscribe бутона, натиснете го, да се абонираме и да станем първият риболовен канал, достигнал 50 000 subscriber. 30 ги минахме, сега нагоре към 50. Ако искате, може да ме подкрепите, като станете член на канала, вече имаме бутон станете член, така че ще се радвам да ме подкрепите там. А, лазат някакви бравки GoPro-то. Хубаво се умърляхме, сега е време да си ходим. Ай!